издание на конкурса «Дигитално училище на България» се проведе в края на 2021 година. А1 в партньорство с Фондация «Заедно в час» и с подкрепата на Министерството на образованието и науката отличи най-иновативните български училища. Състезаваха се над 120 проекта от различни части на страната, а независимо жури избра победителите. С наградата «Интерактивна дъска» училищата ще продължат дигитализацията си и след края на конкурса. 6 учебни заведения спечелиха награди в категориите «Дигитален урок», «Дигитален проект» и «Дигитална организация на преподаването». Връчихме и една допълнителна награда – за иновативна идея. Технологиите са мощен инструмент за учене и прогрес. Затова конкурсът не само отличава най-добрите, но и поощрява всички образователни институции по пътя на тяхната дигитална трансформация. Смятам, че всяко едно училище може да се включи, тъй като почти във всички училища предполагам, че работят хората по този начин или поне малка част от нещата, които ние правиме, правят и те. Така че да се включват и да участват във вашите конкурси. Би ги насърчила да участват, защото това е една чудесна възможност да покажат труда на колегите, да покажат всички добри практики в класната стая и на територията на училището. Така че насърчавам ги. Абсолютно се заслужава да се участва, защото човек не знае къде може да се реализира по най-успешния начин. Така че да не губят мотивацията си и да се включват във възможно най-много конкурси, а този определено се струва. Част от нашето проектно предложение за STEM, с което кандидатствахме, си го оформихме под формата на определен доклад и го изпратихме. Това беше съвсем лесно, но пък ни донесе много позитиви. Бихме много дълго време, последните 5 години, така че не ми беше трудно на мен и на екипа ми да опишем всички добри практики, които се случват в нашето училище. Конкурсите, които се популяризират сред всички гимназии, дават възможност всяко едно училище да покаже това, което е достигнало. Чрез конкурсите, организирани от А1, се дава възможност да се популяризират всички наши постижения в различни области, специално в областта на STEM науките. Кандидатстването беше изключително лесно и приятно. Препоръчвам на всички бъдещи участници да не се колебаят да участват в конкурса, тъй като това могат да извлекат много позитиви, пък и наградата е изключително полезна за всяка една класна стая. Thank you.